последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, да видим изстрел! И гол! Ето, Господ е българин! Господ е българин! Господ е българин! Преди 30 години този човек беше нашият идол. Този човек беше нашият герой. Българите се прегръщат, редовното време изтече. Иска ми се веднага да свири и последния семински сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная. Вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Това същите тези хора ли са? Това ли са нашите герои? Това ли е тяхното държание? Това ли заслужихме ние, феновете? Кажете ми. Здравейте, приятели! Поводът за днешното видео е протестът, който беше на 16 ноември 2023 година. Протест срещу БФС. Протест срещу това управление, което толкова много години, 18 вече, ни води към дъното. Ние сме вече след футболни сили като Бахрейн. Положението е критично. Изигра се матч Унгария-България. Не знам обаче на какво се радваха Спас Делев и Десподов, като че ли се класираме за европейското първенство след техните голове. Никой не се интересуваше какво ще се случи на този матч. Отвънка се проливаше кръв по дяволите и този матч не трябваше да се играе. Това беше идеята и на феновете. Матч да не се играе. Ние не искаме да има матч. Дори феновете биха били спокойни да ни накажат, УЕФА да ни накаже и да не играеме никакви матчове. Националният отбор няма никакъв облик. И това е по-притеснителното за нас, феновете. Националният отбор играе без никакъв стил, в глуха защита, цял матч. Какво значение има, че България е вкарала два гола на Унгария, след като ти си бил абсолютна боксова круша, имаш два удара към вратата на съперника и това не е първия матч, в който се случва същото. Този национален отбор една година няма победа. Разбирате ли? Една година. Докато други държави, като Люксембург визирам дори, победиха Босния и Херцеговина вчера, Молдова събраха доста точки в групата си. Всички отбори играят някакъв футбол. Няма да давам примери на изус, само ще кажа, че ние сме на дъно. Това е. Този национален отбор е на дъното. Той няма облик, няма стил. Не са виновни футболистите, но вчера бяха и те виновни, че излязоха. Защото съм сигурен, че ако това бяха Димитър Бербатов, Мартин, Стилян и тези, които постигнаха нещо в българския футбол, нямаше да изиграят този матч. А тези, които бяха вътре, бяха страхливци. Те изиграха матча, не зная защо, и се радваха на всеки гол. Спас Делев, по дяволите. Ние сме последни. Дори да победим, ние пак сме последни, разбираш ли? Десподов, невероятно, вкарахме от дуспа. 2-2 завършихме. И какво толкова? Дори да бяхме били, какво толкова? С двата ви удара в матча. Положението беше критично. Искам да помоля всеки един да коментира това видео и да го хареса. Може да се получи и много дълго, не зная. Ще има хронологичен ред с кадри за това, което се случи на протеста. Имам доста кадри. Имаше полицейски произвол, имаше и ядосани фенове. Всичко започна от там, че имаше няколко подхвърлени сигнални ракети и факли към полицаите, но те прекалено рано започнаха да използват тежката артилерия. Така да се каже, тези водни оръжия с водна струя, които употребиха ноември месец при тези ниски температури, и оттам положението ескалира. Те не проявиха търпение към публиката, която беше там да изрази своето недоволство от управлението на БФС. Всички ние сме озлобени към тези хора, които се правят сякаш нищо не се е случило, сякаш нищо не се случва, и нормално е положението да ескалира по такъв начин. Да, изглеждаше жесток в определени моменти, но това ще допринесе за още по-голям отзвук. Така се печелят подобни протести. Така трябва
да бъде свален този човек, който не иска да пусне кокала толкова много години вече. От мой любим вратар в детството, той се превърна в най-омразният човек в моя живот, заедно с Лечков. Емил Костадинов ми е някак безразличен към него. И той ми е харесал, но в момента ми е най-безразличният човек, може би, на земята. Не изпитвам и омраза към него. В интерес на истината, той беше герой преди 30 години, когато Господ бе българин, но вчера показа среден пръст на феновете. Георги Иванов, Гонзо, по дяволите, никога не съм го харесал. Не защото от Левски... Айде по-бързо да не ги слушаме тези идиотите. Айде най-по-бързо да е, кои ще питате ли нещо? Това нямаше никакво значение. Вчера Лескари и ЦСКАри бяха рамо до рамо. Ако слушате обаче медиите, платените медии, те ще ви кажат, че имаше провокация от страна на фенове на Лески и ЦСКА и са били помежду си, затова полицията е влязла да ги разтървава, да, така да се каже, да... усмири положението, нямаше такова нещо, със сигурност, гарантирам. Всичко започна от това, че полицаите прекалено рано започнаха да използват тези водни струи, тези водни оръжия, така да се каже, и намокриха хората с тази неприятна струя. Биеха наред. В един момент обаче, към 8:28 някъде беше, лично аз минах на кръстовището на Гурко, и там беше всичко мирно. Имаше нещо горящо отляво. Хората бяха мирни. Протестът вече беше мирен. Имаше запалена линейка срещу мене, но всичко беше кротко и мирно. Но господата полицаи, жандармеристи получиха наставление да изтласкат тълпата. Аз лично чух наставленията какви са. Изтласкайте тълпата, респектирайте ги, покажете им, че сме повече, покажете им, че сме по-силни. Така. Срещу някои хора наложиха и физическа сила. Меме удари един нещастник, облечен в униформа, който вероятно е много жалък, но с униформа и маска беше доста смел. Аз си стоях отстрани по принцип, видях го, че така тръгва да замахва и ме удари тук в гърба. Но пред мен друго момче го пребиха. Трима или четирима полицаи, без по никакъв начин да ги провокира с каквото и да било, той просто си вървеше по улицата, а те го нападнаха. Пребиха и хора в едно заведение, не съм бил там, имам кадри. Имаше и свестни полицаи, нека кажем и това. Забелязах, че по-възрастните полицаи са по-така по-свестни и по-нормални от по-младите. Тези младите, същите, които не се различават с нищо от най-крайните фенове, с изключение на това, че най-крайните фенове защитават някаква позиция, имат някаква цел. Докато тези, аз лично видях човек, не мога да кажа, че човек, това е подчовек, полицай, който си беше свалил маската, беше с онези бради, които ходят по дискотеките и се правят на гангстери, сещате се. И този човек взе една палка и започна да удра по железата. Ние бяхме така отстрани, двама-трима души, и не ги провокирахме, но може би това очакваше. След това получиха тези наставления, които ви казах, да добият численост спрямо протестиращите, да ги подгонат с палки, да респектират. И този лично започна да удра по някакво желязо там, да казва: къде са тия, бе? Ще ги избия! И някакви подобни възгласи, като вече, както казвам, 8:30, всичко беше спокойно. Просто тези хора, не всички, но доста голяма част от тях превишиха своите правомощия. С нищо не се различават от най-най-най така лошите фенове и пак казвам, че това са едни комплексари на тези полицаи, защото те са там. Тези хора са от жандармерията, вероятно. Те избиваха комплексите си спрямо някои от мирните хора. Това е адски нелепо и крайно време е Българския футболен съюз да си подаде оставката. Крайно време е държавата да се намеси. Прекалено много хора бяха ангажирани за този протест. Това всичко го плащаме и ние. Да, имаше счупени коли, имаше запалена линейка, запален полицейски бус. Имаше и такива неща. Но как да се стигне до успех по друг начин? Тези хора, те сами направиха всичко това, за да се обърне цялата държава срещу тях. Да, това е цялата държава, макар че вие видяхте 5-6 хиляди, според Данко Чулечков 500 души, но аз лично не знам някой да е за Борислав Михайлов. Събраха се толкова хора, които бяха така обединени, лескари и цесекари един до друг, помагаха си в така сраженията, които се водеха с полицаите и всичко беше много грозно от гледна точка на ескалацията, която се получи, но от друга гледна точка най-грозното е, че
Всичко си има начало. Главният виновник за това нещо е БФС. Не мога да обвиня и полицията, и протестиращите. Нормално е да ескалира такова нещо с такъв заряд и такива негативни отношения към тази пасмина, която се е събрала в Българския футболен съюз. Но те са главните виновници. Оттам нататък се видя, че имаше и нормални полицаи, имаше нормални протестиращи, но положението ескалира. Сега ще ви покажа част от нещата, които се случиха. Останете и гледайте до край. Това не е нормално, брат. Няма този тюфлек. Едва оди, ама... Тюлен. Тюленин. Супер. Там гори нещо. Е, там отзад. Е, много ето това е момента, в който полицая посяга. А тук излезнаха от едно заведение хората, които да спрат въпросните полицаи да пребиват това момче, без да има никакъв смисъл, с нищо не е допринесъл да му посягат и да го удрат.